Снимаш ли? Да? Имаме извънкласни дейности като пиеси, проекти в чужбина, свързани с чужденци, говорим, обменяме информация и така закърняваме езика си и е много интересно. Закърнява да беше точно дума, затвърждавам. Добре, върни. Така, кажи Боже за спорта. Ами, доста спортни натури имаме. Тази година спечелихме трето място момичета волейбол, баскетбол също. И в крайна сметка доста спортни натури сме. Приятно е с тренировките и особено ако ги води господин Александров. Да, особено ако Александров. Спортът е много тачен в нашето училище. Да. И Също така и български език. Да не забравяме нашата класна ръководителка Денчева. реклама. Да, Денчева, точно така, реклама. Няма да ви се случи тя да ви е класна. С повечето от учителите сме доста добри приятели, не само в училище, но и извън училище. Както господин Цанов и неговата театрална дейност. О, да. Да. И с госпожа Денчева, и с... дори с госпожата по математика. След училище си говорим. Ето в момента решаваме задачи, ние малко пристъпваме закона, като не внимаваме в час, но госпожата беше така либерална да ни остави да снимаме клипа, който е специално за вас, седмокласници.